Добър ден на всички мои приятели, почитатели, клиенти на домашното студио на Галя Десигнер Арт. Скъпи приятели, скъпи клиенти, днес искам да ви представя моят първи бранд на моят проект, който изработвам вече 2 или 3 седмици за употребата и правенето на парфюм. Преминах през много литература, която прочетах, която си напомних, която ми помогна да реализирам своят нов проект. Парфюмът, който вече направих, се нарича парфюм G&E. Отлежал почти вече 2-3 седмици и е създаден предимно на биооснова от продукти, които намерих в полята на зоната на кампания в Италия, тук където живея. Дълго време търсих, обикалях, четях, пак обикалях, пак четях, за да мога да реализирам този свой замислен отдавна проект. Като един проект, който реализирам, искам да ви покажа моят винтиж, който създадох сама, с синя тинтява и бяла камелия. И съответно продукт, който изработих винтиж собственоръчно. Следващото, което искам да ви покажа е, след като го преработих, след като използвах техниката на горещото пароструене и захващането на нотките на моят парфюм, използвах и няколко капки от жасмин, използвах и няколко капки от олио. И това е крайният резултат от моя G&E, който създадах. Удоволствието и радостта са големи, затова защото работила съм в тази сфера на козметиката, на козметичната индустрия преди много години. И познавам начина на приготвяне, знам как става точно, но не бях много сигурна дали ще мога да намеря съответните съставки, с които искам да реализирам своят проект. Създаден е на базата на натурални биосъставки от цветове, които, както вече потвърдих, идват от природата директно, които събрах, които изсуших за 3 дни и които ги приведох в действие, за да мога да реализирам своя проект. Демонстративно ви показах как използвам нотките на различните растения, как създавам своят G&E парфюм, който за моя радост за в бъдеще мисля, че ще мога да направя най-напред една добра публикация, една добра реклама и в процес на времето се надявам да бъде потърсен от хора, които имат интерес към флоралният респект на парфюмите. Основата е лека, предимно се използва със съставки от натурални продукти, дестилация, парна дестилация и след това създавам и няколко милилитра от
алкохолна база, която е на спиртна основа, за да може да бъде дълготраен. Не е агресивен, флорален парфюм създавам, затова защото работя с биопродукти, които вече, както казах, намирам основно в природата. И както, например, този винтиж на бялата камелия и на синята тинтява. Ако евентуално се опитате да намерите съотношението в тази репродуктивност на тези два цвята, като ухание, те са уникални. Бялата камелия е цвят, който придава много елегантност и чаровност на женският чар, на дамската половинка, така както аз наричам. Синята тинтява е за допълване на всяка една нотка, която може да бъде малко да кажем, малко по-пролетна, малко по-специална. Не е класически парфюм, това е парфюм, повтарям, флорален, който носи уханието на пролета, на новото раждане, на събуждането на пролетното усещане, затова защото в моят парфюм обичам да сътворявам и да създавам нови детайли, които когато една дама си го купи, да може да усети стойността и порива на самата пролет. Парфюмът е идентифициран с моето авторско право, ще бъде разработен, ще бъде рекламиран в по-късните дни, тъй като още съм в началото на своята базисна работа. Повярвайте ми, не е лесно да сътвориш един аромат, тъй като за да сътвориш един парфюм просто е изкуство, първото нещо. Второто, това е една модна индустрия на ухания, на блаженство, дори ако щете, на красота и най-вече действително на парфюм G&I, който носи моите инициали. Парфюмът е разработен в моя дом, не е токсичен, биопродукт е, затова защото в него няма абсолютно никаква химия, мога да го потвърдя. Парфюмът е веган, затова защото формулата му е веган. Създаден е от 99% натурални съставки, както вече потвърдих. И надявам се да бъде добре приет от моите приятели, от моите колеги, дори ако искате, от моите арт дизайнери колеги, на които ще го публикувам и ще преценя тяхното мнение. Скъпи приятели, това е, което мога да ви разкажа за G&E. G&E носи финес на изтънченост, носи финес на биопродукт, носи финес на добра дестилация, добро ухание на събуждането на пролета, жужукането на пчеличките, чуроликането на птичките и всичко тук е събрано в ето тази бутилка на моят handmade art парфюм G&E. Приятно прекарване с мен в моето домашно студио. Благодаря за вниманието. Вие бяхте с Галя Арт Десигнер. До скоро!